приятели! Здравейте, приятели! Днес ще снимаме как играем Clash Royale. Чакам. Като гледам няма какво да правим, така че ще играем битки. Трябва да се развия. Изключим. Постоянно ми бъга. Най-лошото нещо. Моя телефон. С което съм свикнал. Постоянно ми изписва някакви тъпчи. Тук някакъв друг играе. Прекрасно. Право чудесно. Ще играем битка. Но дали ще спечелим? Мисля да изиграя 3 битки за този епизод. Тото ми пусна най-хубавото нещо, бе. Браво, бе. Че прекрасно нещо ми пусна. Право за световно. Ферм Товера замина. Що, приятел, тук ми викаш, че е силен. Силен, трънки. Силен колко пусната пара. Почарски силен. Силен, ама друг път не ти вярвам. Трябваше да му се доверявам. Аз пък ще го слушам. Ще ме би. Първата битка, трите битки ще замине. Както си личи. Освен да се защитаваме тук колата. Той си едно кълбо и замине. Ако изобщо има в себе си, пък няма. Трябва да играем защита. Ще не помете. Айде вече да помече. Вече какво ти да не пусне... Мъртви сме! Не! Заминахме. Най-лошото нещо. Да загубим в трите битки. Трябва да спечелим другите две. Хайде да се стягаме. Артус. Нашия се кръстил Артус. Така се прави. То за тъпанарите е много ясно. То как други да се кръстим? То нали само Артус има? То няма други хубави имена. Като Никола, Антон, то трябва Артус да се кръстим. Като някакви пълни куката. То така се прави. Нали така беше кодекса? Аз забравих. Моля ви се, кажете ми как е кодекса. Не знам, нещо главата ми замина. Замина на морето, замина ми главата на морето. На мен вече не ми се учи. Че ми се хляб на вакансия, както и на моят приятел Ники. Не му се учи. Викам, какво моля Тандей? Сякаш нещо лошо му правя. Тупам по гърба, той моля Тандей. Прекрасно. Направо чудесно. Държи се като приятел номер 1. Не знаеш? Какво да знам? Ще да ти кажа, че ме безумно. Айде, пазни. И минал след яденцо.
Без това 8 часа. Филейката и чанийката. Добре, ще ям. Ама без чанийка. Добре, ай, чао. Чакай да не ми изядеш чанийка. Няма, ай, чао. И сега имаме ядене на масата, ядене на масата. Ще ядем. Да почвам ли сега или да се довърши? Това. Третата битка. Решаващата. Кой ще спечели? Врагът. Ай, финалната игра ще е трагична. Взехме оклата. Мастихме ти, чичоколо. Сега ще видим какво ще правиш. Пълне махам се от този инфермотовер. След 2 дни няма да ми е в армията. Що ние ще загубим последната финална битка? Народа ни ще загубя. Мъртви сме. Трябваше да го правя. Много съм тъп и аз. Къс съм такъв. Не знам вече кора пускам, то той ме е бил. Шмаби. Финалната битка е загубена. Официално. Не знам какво да кажа. Разочарован съм в себе си. Сега четвърта битка за тоталност. Шегувам се. Четвъртата битка ще е за финалната победа, която аз ще спечеля. Водим на финалната битка.
Ще спечелим финалната битка! Yes, браво на нас! Ще спечелим финалната битка! Ще спечелим финалната битка! Финалната битка! Финалът ще е наш. Защото ние сме с най-добрата стратегия. Най-добрата стратегия. Най-добрата стратегия. Нашата. Барберия. Али толкова пусна. Цялата му голяма атака замина на вятъра. Айде сега пак заминя. Обичам да си повтарям нещата. Както винаги. Айде ще спечелим. Няма да се отказваме. Както сме правили доста пъти. Няма да се откажем. Няма да се откажем. Хайде. Хайде, хайде. Хайде, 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 хайде. Хайде. Не, ние ще загубим. Нещо, от което се страхувах най-много. Не, шегувам се. Това нещо знаех, че ще се случи. Ще спечелим. Ще спечелим финалната битка. Спечелим финалната битка! Най-накрая спечелихме финалната битка, която я очаквахме. Тя беше за цели 2 точки, които ни трябваха да спечелим. Това бяхме ние с моби ЗНТ. И сега ще изключим клипа.